Здравейте, тук съм пак аз, Дракона. Сега малко фриран за отпускане. Започваме. Добре. Това може да е било малко болезнено. Сега доста мислех какво да правя по този клип, затова лайквайте, коментирайте, пишете по коя игра да правим клипове. Разбира се, веднага ще се изтеглим и ако не стане, ще правим клипове по нея. Разбира се, ако разберем даже как се играе. Аз най-често играя Counter-Strike, GTA Multiplayer и Minecraft. Аз съм с премиум акаунт. Всичко чисто ново, текстури. Имам си собствен скин. И разбира се, може в някой епизод по Minecraft да съм с него, ако изобщо нямаме такъв. Сега малко да се поразконцентрирам. Добре. Това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало, въпреки че на мен лично не ми хареса.